И така, Юрий Велев от 24 часа и Владимир Йончев в Off News са тук при мен. Господа, здравейте, благодаря ви. Здравейте. Първо за това, че сте така гъвкави във времето си и така отделихте това време за нас, защото дълго време наблюдавахте и гледахте на практика цялата процедура и сега точно дойде момент да влезем в анализ с вас. Преди да стигнем пак до обобщаване, преразказване на позициите на всяка една парламентарна група, кажете ми на пръв прочит, какво виждате вие като журналисти на първо място, после политически наблюдатели в този състав на служебен кабинет? Какъв е този служебен кабинет? ГЕРБ и ДПС се завърнаха на бял кон. След като Продължаваме промяната и Демократична България, направиха възможно най-грубата грешка да ги изперат тържествено. Сега те доста аргументирано и така доста легитимно се завръщат на бял кон в правителство, каквото като политическа отговорност или по-скоро като политическа безотговорност вече сме гледали веднъж. Завърши много лошо. Това беше кабинета Беров. И там също имаше представители на всякакви политически сили. Сега са събрани отломки от всякъде. Значи виждаме, има на ГЕРБ, има откровено кандидатури на ДПС, има кандидатура на Има такъв народ, режисьора на техните продукции. Има човек, който много тясно се свързва с Сергей Станишев, което означава, че има, тъй като Сергей Станишев не е много ясно дали е от БСП, дали не е от БСП, там дали ще попадне. Росен Карадимов. Росен Карадимов е много близък до Сергей Станишев, така че имаме от всички възможни партии, може би без БСП, но за сметка на това на Станишев. И едно тежко съмнение, явно, че там ще бъде основния разговор в следващите два месеца, дали това правителство е в състояние да гарантира честни избори. За мен този кабинет, може би формулата е на микса. Е малко ново, малко старо, малко заместник министри, Евтим Милошев. Всъщност, някакси този кабинет е много логичен на фона на всичко това, което се случва. Логичен? Да, абсолютно логичен. Последните три години имаше огромно разместване на пластовете, което завърши с една некоалиция, сглобка и за през тия три години, нали, по принцип опашка за министри винаги има, ама опашката вървеше много бързо. Шест правителства. Сигурно са се извървели към 100 министри. Това е седмото правителство за последните три години. И съвсем логично е в края на краищата да, и след като беше променена конституцията по така странен начин, да кажем, накрая да излезе някакво микс от този род. В формула всички сме на власт. Главчев започна, между другото, с тези думи, че това било политическо балансирано правителство. ППДБ напуснаха преждевременно и основните си критики насочиха към конкретни имена. Калин Стоянов на първо място, с определението, че говорим за ярка политическа фигура и политическа наглост. Мундров, който е предложението за електронен министър, министър на електронното управление, извинявайте. Опасност виждат от ППДБ отново да имаме само хартиена бюлетина. Взривени били от това предложение. Мария Павлова, заместник на Сарафов, да оглави правосъдното министерство. Как ви звучат тези аргументи на ППДБ? Резонни ли са? Напълно са резонни, но веднага срещу тях може да се изкара контратезата. Те защо не успяха да направят правителство преди това, когато имаха цялата власт. Имаха възможност поне да споделят властта с ГЕРБ. Просто критиките, които другите в момента имат към тях, са достатъчно легитимни, че да прокарат такъв състав на правителството. Много са скандални тия кандидатури. Според мен за първи път имаме директна заявка от голяма политическа сила, че целта на правителството не е да осигури честни избори, а точно обратното. Аз поне не си спомням да е имало толкова директна заявка. Имало е случаи, в които са се изразявали опасения, дали правителството има сили, дали има достатъчно експертиза, компетентност и така нататък.
Сега директно се казва, че е дошло правителство, което има за цел да опорочи изборния процес. Господин Велев, давам ви думата да допълните, разбира се, и да споделите вашата теза за това, което виждате. Искам само да допълня още нещо по отношение на Калин Стоянов, защото Димитър Главчев отдели сякаш най-много време, оповестявайки неговата номинация. Най-трудното решение било за него, след като и вчера главният секретар си е тръгнал и е сметнал, че ако и вътрешният министър си тръгне, особено в ситуация предизборна, няма да е добре. Освен това, даде като аргумент и политическата позиция на синдикатите. Политическа позиция в смисъла на политическия министър в изпълнителната власт, че те подкрепят Калин Стоянов като вътрешен министър. Как ви се струват и тези аргументи вече на Димитър Главчев по отношение на номинацията на Калин Стоянов? Беше ли достатъчно убедителен спрямо останалите присъстващи? Сега и Калин Стоянов и други имена, има имена, които безспорно са спорни. И в тази ситуация не е добре да има спорни имена, защото, вижте, ние живеем в една България, която се бие два разказа, два наратива от много време. Поред единия, Денков е слаб премиер, според другия не е. Според единия Калин Стоянов е пристрастен министър, според другия не е и така нататък. И в тази ситуация това е правителство, което всъщност може да се задържи на власт доста дълго. Защото след изборите, които ще са на 9 юни, както разбрахме окончателно... Пак в същата ситуация на преговори, най-вероятно, казват социолозите. Да, какво се случва? Да си спомнем, че служебните кабинети на Гълъб Донев бяха два. Един след друг, първия беше 6 месеца, следващия беше 3 месеца, ако не се лъжа. Просто защото не можа да се излъчи на изборите миналата година, по-миналата година. Вече се обърквам с толкова много избори. Да, разбирам. Така че този кабинет може да управлява доста дълго време и в доста сложна ситуация. Стои ли тук така позицията на господин Йончев за това, че тепърва ще започнем много активно да си задаваме въпроса честни и прозрачни ли ще бъдат следващите избори при този състав на служебен кабинет? Да, съмнения. При положение, че имахме на последните избори тежък спор за скандал, свързан с машините, който не бе и до ден днешен не е изяснен. Беше на практика отменено машинното гласуване на първия тур. Да, трупат се въпроси. Изобщо матч ми се струва, че ще бъде много кален. Служебното правителство по принцип играе, нали, ако си представим един стадион, служебното правителство трябва да е по принцип рефера. Той е рефер, обаче в момента ми се струва, че така, всички са се дистанцирали от него. Матчът ще е кален, на трибуните има агитки, които са доста мотивирани. Нищо позитивно не се вижда на хоризонта. Сега, след като наговорихме всички лоши неща, да кажем и няколкото добри. Значи, прави впечатление спокойния тон, с който реагира Главчев. Той, помните, беше председател на Народното събрание и беше свален от длъжността си, именно защото не успя да се овладее в едно заседание. Но в момента той се държи изключително спокойно. Президента също до голяма степен успява да поддържа някакъв нормален тон. Другото хубаво нещо, което прави впечатление, е изключително силната фигура на финансовия министър, който беше... Я дайте да разсъждаваме в тази посока, да, Людмила Петкова. Исках да кажа на... Не на финансовия. На социалния министър. Социалния министър Ивайло Иванов. Иванов, да. Който е настоящия председател на НОИ. Това е човек от системата, който много добре познава както социалната, така и финансовата част на социалната система. И поне това е едно спокойствие, че няма да има много резки движения там, защото там всъщност отива в тези ресори най-голямата част от бюджета. Според мен е в една перспектива, която е доста възможна този кабинет да се задържи повече от 2 месеца, това е стабилност.
За Людмила Петкова можем ли да кажем нещо? От 2010 тя е в Министерството на финансите. Била е замминистър на финансите, но нямам информация. Също потърся в кой кабинет е била замминистър на финансите. Имате ли вие мнение по отношение на нейната фигура? От 2013 до 2014 е била замминистър на финансите. Това означава кабинет Орешарски, според мен. Там някъде ми се връзва и на мен като тайминг, от това, което чета на сайта. Кабинет Орешарски, който беше коалиция между БСП и ДПС. Ами, не, нивото замминистър не означава непременно някаква политическа ангажираност. Така на пръв прочит изглежда експертен профил. Финансовия министър, да. Много е важен, особено в ситуация, в която продължаваме да гледаме към еврото. Абсолютно съм съгласен, че е хубаво да има, има някакви фигури, които излъчват все пак спокойствие. Добре е, че е така, защото тая турбуленция, тя продължава вече прекалено дълго и не се вижда края. Аз си мислях още нещо. Какво е най-важното за политиката по принцип? И си мисля, че най-важното е да има предвидимост. Както за собствения ти електорат, който се очаква да гласува за тебе на следващите избори, така и за твоите опоненти. А това, което в последно време се позагуби в политиката, е именно тази предвидимост. Поредицата от неочаквани за собствения му електорат стъпки, които направиха Продължаваме промяната и Демократична България. Визирате колаборациите с ГЕРБ, СДС и ДБС или нещо друго? Да. Добре. Например, издигането на кмета на София, който също беше с нетипичен профил, доведаха до сегашното положение, в което те очевидно са прави, но звучат несериозно. Това вероятно ще е един разказ, който те трябва да изговорят и на своите избиратели непосредствено преди самия вод, по време на предизборната кампания, защото има доста избиратели, които все още имат въпроси защо така стана. А сега, покрай създаването и на временните комисии, се пък задава въпроса защо не създадохте временна комисия за Турски поток и прословутата пътна карта, която от години липсва по-рано. Имат своя отговор заради излязлата кореспонденция на този руски депутат в тези имейли. Но така или иначе този въпрос продължава да стои. Сутринта слушах и колегите ми в Здравей България. Виктор Николаев зададе въпрос на Настимир Ананиев. Щяхте ли да си затваряте устата, ако все още бяхте в правителство с ГЕРБ СДС? Това е въпрос, който аз самата съм задавала преди предишните дни. Но той продължава да стои, между другото. Отбелязах си току-що, докато говорите обаче, кои са онези политически фигури, без да се сърдят като ги наричам политически, защото влезеш ли в изпълнителната власт, неминуемо оставаш някакъв смисъл и политическа фигура, какъвто и експерт да си, които Димитър Главчев вероятно определя като политически балансирани предложения. Атанас Запрянов, зам министър по-настоящем в Министерството на отбраната, е номиниран за министър на отбраната. Имаме Галин Цоков, който запазва позицията си на министър на образованието. Найден Тодоров, който беше министър на културата, отново е предложен за министър на културата. Тоест и президента си има хора. Да. Зам министъра по-настоящем на МОСВ, Министерство на околната среда и водите, Петър Димитров, да стане министър на място на Юлиан Попов. Земеделието остава при Кирил Вътев. Гвоздейков на транспорта, тук имаме и нова сюжетна, чисто партийна линия. Кирил Петков е говорил вчера с него и му е казал, ако ти се съгласиш да продължиш да заемаш този пост на министър на транспорта и в служебен кабинет, те изключвам от ПП. Имаме и Валентин Мундров, който е предложен за министър на електронното управление, но досега е бил замминистър. И оттам днес пък идва и изявлението на Кирил Петков и ППДБ, за това, че това е опасност, за това отново да имаме само хартиен вод. Този баланс фасаден ли ви звучи да е? Не, или абсолютно, Търсен баланс и в комуникация с ППДБ? Значи, всяка една от парламентарните партии си има някой в правителството, плюс това групата на Станишев си има, плюс това групата на президента си има, плюс това има и някаква групичка на отцепници от ППДБ, всички са доволни. И никой не носи отговорност. Има послания във всички посоки в това правителство. Ако слушате, де сте папката?
Да. Друг е въпросът дали ще бъдат приети посланията. Ние видяхме, че ППДБ вече реагира доста рязко. Сигурно и други реакции ще има. Изобщо ми се струва, че ще има голямо разграничаване и никой няма да го припознае този кабинет. Ще бъде ничи. Пък той има доста сложни задачи да изпълнява. Така че аз не мога да разбера всъщност, още не мога да си изясня какво точно се... Как така стана, че след 9 месеца някакво градение, сега за 9 дни се опитват да разрушат това, което градиха за 9 месеца. Тоест още нямате отговор на въпроса, защо не се разбраха? Нямам отговор на въпроса. Аз го задах дълго време този въпрос, обаче да. Никой общо взето не стига до категоричността на позицията си. Защо? Ами може би той не е точно това въпроса. А кой е? Въпросът беше кой кого ще успее да скара. Бойко искаше да скара, Бойко Борисов искаше да скара ПП и ДБ един с друг. С каква цел? ДБ да ги присламчат към себе си? Раздели да се владей. Оклюспят да. От ПП? ППДБ искаха да скарат Бойко Борисов с Делян Пеевски. А Делян Пеевски искаше да скара Бойко Борисов с ППДБ. И ми се струва, че Делян Пеевски показа най-добри умения да постигне това, което искаше. Кого скара с кого? Според мен скарването между ГЕРБ от една страна и Продължаваме промяната и Демократична България от друга е толкова дълбоко, че е проблем за избирателите да приемат следващи съюзи с ГЕРБ. За лидерите им най-вероятно не, те всичко ще преглътнат. Това резултат на действията на и говоренето на Делян Пеевски ли са като съпредседател на ДПС или на цялостната му политика? Други. Той показа умения да скарва хора, които биха могли да са партньори, но... То стана наистина като развод по-италиански. Сега едните викат, нали все едно, абе ти защо направи така с колата, пък другите викат, ти защо заглеждаш съседката. Появиха се изявления, вчера сте ги чули със сигурност, кой с кого би управлявал. ГЕРБ се разграничават от ДПС, като казват само с тях не. Пък Пеевски дори, ако не се лъжа, каза, ама защо трябва да управляваме с ГЕРБ? Може с Кирил да управляваме. Да, и. Това също ли е част от тази сюжетна линия, за която говори господин Йончев, за скарването и за вероятно. Политическите сувалки? Вероятно, но резултата, така да обиния от всичко това е, че самата идея за коалиционно управление в България някакси умира, а пък в бъдеще няма как да става управление без да е коалиционно. Времето на абсолютните мнозинства мина. Владо, какво мислиш? Мина ли момента за коалиционното управление всъщност след едни следващи избори? Дали ще има формация, която да е толкова лесна да създаде мнозинство парламентарно там и да създаде кабинет? На мен ми се струва, че коалиция между ГЕРБ и ДПС все още е нелегитимна. Тоест, ГЕРБ не могат както пред света, така и пред собствените си избиратели да обяснат такава коалиция, дори чисто аритметически да изстигат гласовете. И заради това ще се търси друга формула. Или с някаква част от Продължаваме промяната и Демократична България, или през някакъв служебен премиер, който прераства в редовен, или в някакво правителство на националното съгласие. Но чисто коалиционна формула на ГЕРБ и на ДПС ми се струва невъзможна, ако са само те. Оттам нататък има два фактора. Един е международната обстановка, която не се знае доколко ще ескалира. Другото е доколко са омърсени избирателите. Защото все по-трудно става на избирателите на всички политически партии да харесат собствените си фаворити, да имат въобще фаворити. Ти си гласувал 10, 20, 30 години за едни и същи и те разочароват за пореден път и правят точно обратното на това, което очакваш от тях. Именно тази непредвидимост и това отцапване на всички
ми се струва, че е много голяма щета за легитимността на българската политика, когато нормалните политици, нормалния път на правене на политика няма легитимност, тогава естествено възникват сенчестите фигури. И според мен това е един прекрасен пример за правителство. Много направено на сянка. И да стигнем до онази тема, която изключително много се нищи, в някакви моменти даже е заприличва на някакво клише, тъй като все още нямаме на масата кой знае какъв нов политически субект, който да предизвика някакъв голям заряд за убиране на негативен, наказателен и какъвто и да било вот, дори на тези проценти от хора, които не гласуват или пък зачеркват, не подкрепям никого. Те са цяла парламентарна група бяха на последните избори за парламент. Ще се зададе ли нещо такова? Пак да го задам този въпрос. 2 месеца имаме. Възможно ли е изобщо нещо подобно? И правят ли се такива политически сметки политиците? Според мен няма време за нов политически субект. Чисто хронологично, 40 дни преди изборите, трябва да ги сметнем назад от 9 юни, колко идва, трябва да започне регистрация на партиите. Няма никакво време нито за кампания, нито за структури, просто времето е съвсем малко. Но това, което е интересно, при положение, че вече знаем, че изборите ще са 2-1, един от ефектите, които вероятно ще донесат тези избори 2-1, е, че ще се смесят вътрешните и европейските теми. Какъв ще е отзвукът? Синергия. Да, тази синергия не е задължително да позитивна посока. Мисля, вътрешните теми, да речем, така, популистските теми от България ще се пренесат към вот и към Европейския парламент. Възможно е обратното. И така европейските настроения да дадат тласък на силите, които ще влязат в Българския парламент. Сега в цялото лошо, понеже съм склонен да търся и нещо хубаво. Гледано от птичи по душа. Не, чак оптимист, не. Но гледано от птичи поглед как изглеждат тия избори в България. Една коалиция между партия от ЕНП и партия от АЛДЕ се бори срещу друга коалиция на партия от ЕНП и партия от АЛДЕ. Тоест, погледнато от високо, странничко изглежда. Няма някаква особена драма на тия европейски избори. А по отношение на новия политически субект, който се прогнозира от някъде да престигне има ниша. И тя не е в наказателния вод, който обикновено се дава от една по-маргинална група гласоподаватели. Има голяма ниша в самата сърцевина, в основните политически послания. Основните политически партии са разочаровали своя електорат. И не говоря само за да продължаваме промяната и демократична България. За гласоподавателите на ГЕРБ също е много трудно да се приеме това, което става. Значи не може да продължаваме промяната с ти виновни за всичко, както сега е тезата, която Томислав Дончев прокарва. Тя може да мине пред някои, но очевидно, че не е само това. Благодаря ви много, господа, за този анализ. Тепърва ще видим как ще премина и предизборната кампания, как политиците ще говорят с избирателите и какво ще им кажат по отношение на изминалите 9 месеца, колаборациите, които се осъществиха и всичко това, което пък избирателя със сигурност в някаква степен очаква да чуе за предвидимостта и допустимите отново колаборации след изборите, защото това е важно. Благодаря ви още веднъж. Новините сега, уважаеми зрители, водещите теми и обобщението по-скоро, защото тя водещата тема политическа е ясна и една, излъчвахме и наживо от президентството, но обобщението за всичко това, което видяхме до този час, сега.